Здравейте и добре дошли в днешното видео. В това видео ще правим нещо доста интересно. Именно ще звъним на различни страшни прокълнати номера, обладани номера. Ако не сте гледали тази поредица, можете да изгледате другите поредици, има го в YouTube канала, ще го тагне долу в описанието, така че можете сами да видите именно другите поредици. Така ще сложа в описанието линкчетата на предишните ми видеа, които снимах, ако желаете да изгледате тези поредици. Именно звъня на различни страшни номера, прокълнати, пред изоставено кино. Именно тези 5 номера, които ще звъним в това видео, са ми именно предоставени от едни мои приятели Криси, Изи, Дани и Божи, които излизам с тях и ще ги пробваме тези номера. Именно съм чувал много истории за тези номера, в това видео също ще ви ги обясна. И също така, случайно ако вие сте запознати с някакви страшни прокълнати номера, можете да ми пишете именно в YouTube или в TikTok на лично съобщение. Знаете техните истории и как всъщност какво се случва, когато звънеш на тези номера, дали ще те обладае, дали нещо ще стане. Това също, ако знаете нещо, можете да ми пишете. Чем TikTok-а ми все още няма много качени видеа, но скоро и там ще бъда активен. Заради това не пропускайте да забележите моята. Преди това да започнем това видео, не забравяйте да се абонирате за това каналче с една голяма камбанка и да цъкнете палеца нагоре, за да ме подкрепите за все още такива подобни видеа. Можете и да оставите един коментар долу, ако случайно имате такива подобни номера. Каква тематика да бъде, с какво да е свързано. И сега просто ви предлагам да започваме. Номера, които сме звъняли на предни. Просто тези номера предизвикват доста голяма сметка. Заради това не ви препоръчвам. Аз съм от друг номер. Просто не ви препоръчвам да се обаждате на тези номера, за да не ви натрупат сметка. И кажат преди, както в предните видеа всъщност почти не ми вдигнаха. Надявам се това видео да ми вдигнат, защото в момента часа около 7 часа сутринта и просто снимам вкъщи сам видео. И просто ви предлагам да започваме. Първия номер, който ще звъннем, именно е 666. Тук се казва, че това е номера на дявола. Дали истина, не знам, не мога да потвърдя, но може и да съществува, може и да не съществува този номер. Многото пъти, когато сме звъняли в предишните ми видеа, не вдига, но надявам се това видео да вдигне, а ако не вдигне, просто този номер не съществува. Ами именно хора, заради това ви говоря, че този номер е спрян или не съществува. Много хора казват, че този номер е свързан с проклятието, с злото, а именно с дем. Сатаната ни е обиден очевидно. Следващия номер, който ще звънем, е именно 555. Но аз нищо не знам за този номер. Но ще пробваме ние да звънем, да видим нещо дали изобщо ще стане. Бързо да проверим. Пагам, че не е български, няма 0, няма 359, както е основния телефон. Добре, разбрахме, че този номер също не ни вдига. Следващия номер е 543, като отново
нито се знае историята, нито е български номер. Същото момиче, което ми е дало този номер. Звънкаме. Същия номер, който ще звънем, е 778. Предполагам, че и този номер няма да съществува. Казах ви, няма... не вдига. Всъщност каза, че този номер не съществува. И са произволно измислени числа. Продължаваме номера 6 шестици, именно 13 шестици, и да видим дали въобще някой ще ни вдигне там. И така. Този номер, хора, в момента ми затваря. Не знам дали това е реално нещо или е просто измислица. Предполагам, че са измислени тези числа, защото никога не са съществували. Същия номер, който ще звънем, е 9999999, като се свързва с прокълната изоставена болница и се води, че хората, които са звъннали на този номер, може да получат болест, която е нелечима. Ще проверим дали е реално това нещо или пак е измислено. Абонат с такъв номер не съществува. You have called a non-existing subscriber. Абонат с такъв номер не съществува. И хора, този номер всъщност, както видяхте, не вдига. Не знам причината. Може би не съществува. Може и да съществува. Аз лично да ви кажа, не знам именно отговора на този въпрос, на този номер. Следващия номер, който да звъннем, е именно на номер на сериен убиец. По принцип се казва, че не е добре да се звъни на тези номера, защото може да се случи проклятие и да те накажат с затвор. Малко ми е притеснено да звъня точно на такива номера. Не знам защо. Два варианта. Или да ме вдигнат, или да не съществува този номер. Следващия номер, който ще звъним, е много странен. Се казва, че когато звънеш, никой не говори, но се чува детски смях. Ще проверим дали е реално. Звънкаме. Аз не мога да разбера защо тези номера като звъня не съществуват. Следващия номер, който ще звънем, е именно някакъв страшен български номер, който уж казва къде си и къде си в момента и после ти затваря. Именно заради това ви говоря, че тези номера не вдигат. Следващия номер, който ще звънем, е известен, именно 1000. Като коледна песничка. Значи по принцип казва, че този номер е на изоставена болница, на изоставена сграда. Някои казват, че може да те чуват
Преди малко този номер ми затвори, я да видим, затвори ми на 12-та секунда. По принцип се казва, че този номер може да има някой там, но да затваря. Защото по принцип е известен. Хора, до сега гледах за други страшни номера, именно не открих такива. Аз самия не знам защо не съществуват, но следващия номер, който ще звънем, именно е много интересен. Следващия номер, който ще звънем, именно е на Софийския затвор. Много хора казват, че този е почти същия шум, който се чува в 1000 номер. Може номера да не се контролира вече, да е забранен. Нека да проверим. Значи по принцип каза, че този номер, когато снимаш, ще ти затваря. А когато не снимаш, няма да ти затваря. Сега ще проверим, ще ви кажа какво е станало. Искам да ви кажа, че този номер де-факто не вдига. Не мога да разбера причината. Много хора твърдят, че на изоставена болница, на Софийския затвор. Същия номер, който ще звънем, именно е известен това, че когато звънеш, може да умреш. Така много хора казват в легендите, но може и да не е реално. Сега само секунда да го намеря, защото има много съобщения с тези страшни номера и ще ми трябва малко време за да ги намеря. Sorry, there's no more room to record voice messages. Това е доста странно. Пише Аримак. Аримак именно е в Пловдив, едно изоставено място, което се свързва с много прокълнати действия през нощта. И ако влезеш, много хора безследно са изчезвали в тази изоставена. Същия номер, който ще звънем, именно ми е даден от Криси. Дълго се свърза с такива страшни моменти. Просто имаш усещането за тъга, за болка. Ще проверим дали съществува изобщо. Само да го намеря. Това беше странно. Пише рога и копита. Това беше много странно. Значи по принцип се казва, Криси ми обясни, че този номер, когато звъннеш, може да ти направи огромна сметка и да не можеш просто да се справи, защото е изоставен.